Всички го усещаме. Летата стават все по-горещи. Температури над 30 градуса вече не са изключение. Това топлинно натоварване влияе не само на нашето благосъстояние. То ни изморява, намалява концентрацията и работоспособността и може да има сериозни последици за здравето. Затова все повече хора търсят нови начини и се предпазват от топлинния стрес с охлаждащо облекло EcoLine. Междувременно и лекарите вече препоръчват използването на охлаждащи жилетки за активна защита на здравето. С EcoLine можете съвсем лесно да стабилизирате телесната си температура. Каква е ползата? Първо, човек може да се концентрира по-добре. По-добрата концентрация означава по-малко грешки, а оттам и по-малко инциденти. Второ, чувствате се по-жизнени, а не толкова отпаднали. Дори в жегата оставате работоспособни и пълни с енергия. И трето, сърдечно-съдовата система се натоварва по-малко. Това означава, че оставате здрави и във форма дори в горещините. Активирането на охлаждащото облекло става бързо и лесно. Пуснете чешмата на слаба до средна струя. Задръжте подплатената зона на вашия охлаждащ продукт под чешмата. Оставете водата да тече равномерно навсякъде за около 2 до 3 секунди върху тези подплатени зони. Моля, активирайте само външните страни, предната и задната. Вътрешната част, моля, оставете суха. Водата ще се разпредели там сама. След това навийте охлаждащия продукт и изстискайте излишната вода. След това поставете продукта си върху кърпа или подобна материя и го увийте плътно в нея, за да подсушите повърхността. Готово. Сега охлаждащото облекло е сухо и можете веднага да го облечете. Ако охлаждащото облекло намокри дрехите ви отдолу, вероятно сте използвали твърде много вода. Това не променя ефекта. Просто подсушете охлаждащото облекло отново добре с кърпата или го оставете да виси за няколко минути, за да изсъхне на въздух. Следващия път просто използвайте по-малко вода. Какво друго е важно? В началото охлаждащият ефект се усеща много силно. Но след известно време, което е индивидуално, кожата свиква с температурата. Тогава охлаждането вече не се усеща толкова интензивно. Подобно на басейн, когато сте свикнали с температурата на водата. Но не се притеснявайте, охлаждането все пак действа. Ако имате чувството, че вече не усещате охлаждането, има един лесен трик. Просто съблечете охлаждащото облекло и го окачете на стол за 10 минути. Когато го облечете отново, ще забележите, че е също толкова хладно, колкото в началото. Охлаждащите текстилни изделия EcoLine могат да се перат съвсем лесно. На ръка или в пералня на 30 градуса на програма за деликатно пране без центрофуга. Освен това не е необходима сушилня. Важно е да се използва пеш и неутрален перилен препарат без защита на влакната. Моля, не използвайте омекотители, функционални или препарати за цветно пране, тъй като те могат да намалят абсорбцията на вода. След пране извадете охлаждащото облекло от пералнята, сганете го за кратко, изстискайте добре водата и след това го оставете да изсъхне на въздух, докато виси. Или перете вечер и обличате охлаждащото облекло отново директно на следващия ден, тъй като тогава то вече е активирано. В състояние активирано с вода, не трябва да съхранявате охлаждащото облекло за по-дълго време в затворени чанти. Ако няма да използвате продукта си за по-дълго време, моля, оставете го да виси на въздух за 1 до 3 дни, за да изсъхне напълно, преди да го приберете и съхранявате на сухо място.